Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Xandbox и днес играя Minecraft. И мисля това да бъде ами survival, нещо такова, като survival, но ще правя и други неща. Няма само да оцелявам. И така, ще посъбера малко дърво. О, фиданка. Ами, сега, значи събирам дърво и мисля си направя къща и ще реша къде ще я правя. Значи, така. Ей, това тук може тая пещера да тая пещера може да е експлорна. Ще видиме. В по-напредните епизоди ще експлорна там пещерата сигурно. Пак този епизод малко дърво ще посъбера и така. Два саплинга имам. Доста фиданки. Така съм с новата версия на Minecraft 1.6.1 и това е първият ми клип с нея. Жалко, че за нея още няма Optifine, който доста ми помага. Доста помага докато снимам. Но аз го използвам само когато снимам с мотове, така че за тук не ми трябва. Имам малък лак, който ще гледам да го отстраня. Еми, това дърво. Мисля, че лага е от тези дървета големите. Тоест, да, големите. Те придават лак, като се съберат много на едно место. Тези. За мен тези дървета са бъгнати. Не знам защо. Просто са бъгнати. Ох, ще го оставя това дърво, защото се изнервям вече. Ей тук. О, Sugar Cane има там. После ще го взема. Ами... Така да започна от сега. Като... Ето, ама... Искам още бреза, ама... Там има. После ще взема. Ей, тук мисля да ги изчиста. Всичките. Ей, тези две дървета мисля да ги изчиста и... Не да ги изчиста, да ги... Отсека и да започвам да строя.
Пак да почна леко да лагва. Това не е проблем, защото съм свикнал, докато снимам, много леко да лагва. Просто това ще е невъзможно. Сега къде бе Sugar Kings? Ето. На новия апдейт на Minecraft има много и така. Доста форми, които са и така, и аз ги сметам за много странни. Четвърти или пети път виждаме и така счупени блокчета и вода в тях. Просто това ме изумява. Пак още не съм срещнал. Не, трябва да дойда. Ще видя къде ще направя къщата хубаво. Ето. Оп. Ей, това ми трябваше. Мисля. Не, всъщност това не ми трябва. Аз си помислих, че е пирамида, ама се бъгнах. Много мразя и такива трапове. Не мога да взема блокчето. Както и да е. Цветя. Или на това островче може да си направя къщата. Той по-напред може да се спълнат коне, ама тук едва ли, защото само хубаво демония. Sugar Kings и ще си направя малко дъски и започвам. Малко ще погледаме и така тук. Всеки случай да няма нещо. Мисля да не е. Ето още шугър. И така ще пообиколя да видя какво става. Ето тук е биома, който търсех. Точно Mountain биом търсех. Там какво е? Трева. Дърт. Същото. Значи това биом го търсех, защото в другия биом, в който бях до дезерт биома, в него няма храна. О боже, какъв късмет. Какъв късмет да намеря тикви. Не ми се случва често. Поне на мен. Май този епизод ще си обикаляме и така и си търся място, къде си направя къщата, пак втория следващия епизод. Ще си направя къща. Ще обикаляме, ще събирам тук някакви материали. То така се очертава. Ох. Оп, късметлия. Късметлия. Обаче не. Много сгреших. Много сгреших. Аз си го бях пуснал на Peaceful, обаче ще играя как трябва. Според мен е нубско да играеш на Peaceful. Ще гледам да не му убият зомбитата, защото тези материали ще си ги изгубя. И най-важното, което е тиквите, които
Не ги намирам. Всеки ден е и така. Мразя дезерт байомите. Много крипъри има при тях. Този крипър са дали ще ме взриви. Виждам скелетън. О! Ето от какво се прояви лак. Близо съм бил до джангъл байом. Може би ще ходя да го разгледам, докато не снимам. Поради много причини. Докато снимам и... Оня крипър дали още ме гони. Няма. Ама на мен въздуха ми свършва. Така че... А той е спрял да ме гони, ама... Аз си изкача по този водопад. Обаче... Има един проблем. Че тази водичка... Си мислех, че е догоре, а тя не е била догоре. Така че се кача и от тук. Мразя да имам дъжд в мен, много ме дразни просто да имам дъжд в мен, обаче ще изкачваме и така. Ето го зомбито. Първото зомби. Исках да натисна, съм натиснал 2. Опа. Така, ей това дърво ще го взема, защото ще го отсека. Така, значи от сега казвам, лайквайте, сабскрайбвайте за мен и ако харесайте ми клипа, дайте положителен вод за него. Ако искате да продължа тази поредица, ами... Да. Значи сега. Исках да кажа нещо, обаче забравих какво. Да, няма да правя клипове само на Minecraft, още VS. Няма да правя клипове само на Minecraft, ще правя на други игри. Така че очаквайте и други клипове, и клипове на други игри. И... да, това беше. Което исках да кажа. Тям да вземаме стикви и... имам чувство, че нещо ме удря и това е тъп скелетън. Да, и тук ще се скрия. И... проклетия скелетън. Ето това ще приключи този първи епизод.